И сега какво очакваме инженера? Аз чувствам много преба с тази. Ще спас? Какво сега? Чакаме инженера. Чакаме... И бах тази вода да пускаме. Делямитко. Не той... пистолета. И бах тази вода да пускаме. Кой бе? Не, инженера, той трябва да дойде. Ама явно са решили да тръгнат без нас. Не. Кот такова, чай сега ще ми кошмен.